Този курс се използва само за вътрешно преподаване и обучение и не трябва да се използва за търговска реклама и други дейности с цел печалба. Хора, които не трябва да се полагат на третиране. Хора с метаболитна дисфункция като диабет, хора с тежки възли от акне по лицето, женски менструален цикъл, период на бременност и период на кърмене, хора с сериозни заболявания като хипертония и сърдечни заболявания, образувани белези, инфекция на лицето. Подготовка на материала. Йодофор, марля, повърхностна анестезия, рафинирано масло, нормален физиологичен разтвор. Първо нанесете повърхностен анестетик равномерно на лицето. Изчакване на кожната анестезия. След успешна анестезия избършете повърхностния анестетик. Използваме йодофор и марля да дезинфекцираме лицето на клиента. Използваме обикновен физиологичен разтвор да дезинфекцираме лицето на клиента отново. Въведение в интерфейса на инструмента. Ръководство за лицеви операции. Препоръчителна енергия за неинвазивна дръжка. Неинвазивната и инвазивната дръжка не могат да се използват едновременно. Нанесете тънък слой етерично масло равномерно върху лицето. Натиснете бутона Stand-by на екрана, за да започнете операцията. Поставете ръчния инструмент вертикално към лицето, натиснете бутона на ръчния инструмент или педала, за да започнете лечението. Когато звуковия сигнал свърши, превключете на следващата позиция, за да продължите операцията. Цялото лице може да се третира наведнъж. Справка за дълбочината на иглата. Дълбочината на челото, слепоочието приема 1,2, 1 и 0,8 мм, работете от дълбоко към плитко и работете само веднъж за всяка дълбочина. Лицето приема 2, 1,8 и 1,5 мм дълбочина, работете от дълбоко към плитко и работете само веднъж за всяка дълбочина. Не работете вътре в очната кухина. Натиснете бутона, след като дръжката е вертикално прикрепена към кожата и абсорбцията автоматично ще изсмуче кожата. След засмукване на кожата, иглата ще се освободи автоматично. След това преминете на следващата зона, докато не се оперира цялото лице. Превключете дълбочината на иглата и управлявайте всяка дълбочина последователно от дълбока към плитка. Ръководство за коремни операции. Върхът на 49-щифтовата инвазивна игла трябва да се смени преди коремна операция. Подравнете жълтата точка с маркировката на дръжката и завъртете, за да затегнете. Поставете ръчния инструмент вертикално към кожата, натиснете бутона на ръчния инструмент, за да започнете лечението. 49-пиновият инвазивен накрайник няма функция за вакуум, така че трябва да се притисне плътно. Работете според размера на третираната зона. Също както преди сменете дълбочината на иглата и оперирайте от дълбоката част към плитката. Корема приема 4, 3,5 и 3 мм дълбочина. Работете от дълбоко към плитко и работете само веднъж за всяка дълбочина. Предпазни мерки след лечение. Нанесете медицинска възстановяваща маска, която може да се използва с епидермален фактор на растежа, виси и други. Не докосвайте вода за 3 до 5 дни след операцията. Препоръчва се нежно почистване на мястото на процедурата с физиологичен разтвор и пречистена вода. Една седмица след лечението използвайте по 2 маски на ден, обърнете внимание на слънцезащитата и избягвайте пикантна храна. Избягвайте да се потите и не правете интензивни упражнения като йога при висока температура в рамките на една седмица след процедурата. По време на периода на образуване на струпи използвайте по 2 медицински възстановяващи маски всеки ден, без контакт с вода, докато струпите не паднат естествено.